Не, жените са ми били най-голям проблем. Вдъхновението е за жени. За какви? Всичко е в името на жена, бе. Всичко да. Е заради жени. И участва в една песен Йовано Йованке, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. Разбира се, тя винаги може да пъшка и без да й се пъшка, но ти не трябва да си подозрителен. Значи тото като... винаги има да. Някой друг. Стига, бе! Здравейте! Прекъсваме за малко подкаста, за да ви разкажа за моите приятели от Ню Бояна. Филмфорч, училището за кадри на киноцентър Бояна, започва своята национална образователна кампания, посветена на развитието на бъдещите таланти, необходими за киноиндустрията. В следващите месеци десетки училища в цялата страна ще организират часове на класа за своите ученици, посветени на магията на седмото изкуство. В тях моите хора ще научат повече за възможностите за развитие и реализация, които българската киноиндустрия предлага, и нуждата от нови попълнения в професията. Едно шеметно предизвикателство ще бъде отправено към онези, които си мечтаят да са на снимачната площадка в ролята си на режисьор, оператор, гримьор или някои от десетките професии, благодарение на които филмите достигат до нас. Всички, които вече усещат събуждащия се талант и имат навършени 16 години, ще могат смело да се включат в до 90 секунди. Късометражен конкурс за ремейк на филм в 90 секунди. Звучи лесно. И да, и не. Зависи колко ще се постараете. Снимате с телефон или с каквото ви падне там, каквото намерите под ръка. Ползвате гардероба на родителите си, а снимачната площадка е в хола. Може би в градинката пред блока, кой знае. Най-добрите млади кинаджи от цялата страна, справили се най-креативно с задачата, ще получат стипендия за лятното издание на училището за кадри Филмфорч с поети, всички разходи, с пълен пансион за две незабравими седмици. За да заявите част на класа във вашето училище и да се включите в до 90 секунди, посетете filmforge.org. Аз съм чул, че ти в консерваторията си бил... Няма да разказвам, ще кажа така само. Казаха ми, Слави, чул, да. Слави, да, казаха ми. Слави още в консерваторията влизаше в столовата, стои прав, разказва вицове и около него са натрупали хора. Ой, да бе. Да, бе. И... Такъв ли беше? Социализираше вицове ли разказваше? Забавен ли беше? Аз бях забавен много още като ученик. Мен така ми викаха забавния. Значи... Дълги, забавен. Все съм виждал забавни хора. Ама ти... Ама аз толкова бях забавен. Да, общо взето знам много вичове и да се разказват вичове, това не е актьорски талант. Да разказваш вичове, да знаеш точно къде е смешното и да знаеш точно как да го разкажеш и да помниш много. Трябва да помниш много, за да можеш да разказваш вичове, защото като почнеш да разказваш вичове, като свършиш един и веднага трябва да кажеш втори, после трети и така нататък. Пък аз помня много, така че да, разказвах много вичове и съм разказвал много вичове не само в консерваторията. Беше ми много приятно да бъда част от компания, да е весело, да е забавно. На кой млад човек не му е приятно това? Така че аз бях част от тия, дето разказват вичове, общо взето. А и трябва така, мацките харесват да си забавен. Да. Това е много готино. Една жена повече е приятно си смешен, отколкото си тъп. Може си много як и да си много направен, и да си много татуиран, и да си много, обаче ако си тъп е по-малко вероятно, отколкото ако си забавен. Да, ако да, си забавен, една жена накара ще се усмихва, това е голямо постижение, да знаеш. Разбира се, не е добре да се усмихва, като се съблечеш, разбира се. Това е следващият хумор, който не е много приятен. И може да стресне и след това да се получи фал. Нали? Затова е добре да се усмихва до един момент. От един момент нататък е добре да пъшка. Да. Разбира се, тя винаги може да пъшка и без да й се пъшка, но ти не трябва да си подозрителен. Карай. Значи, карай, ако там тя и пъшка, значи дори да не й се пъшка, ако пъшка, значи все пак то уважава. Значи... Обожава. И да, полага усилия да пъшка и да ти е кеф. Това е много важно.
Така че все пак не е, не е год да си много смешен чак до края, но пре да си смешен в началото. После сега, ако станеш известен, е по-лесно, разбира се, но пак трябва да си смешен. Значи не може само, защото си известен. И кук ти Слави Трифонов. Значи аз казвам, здрасти, сега нали да питаш каква зодия си е тъпо, да кажеш дай си телефона веднага, пак е тъпо. Трябва да започнеш разговор. Да. Сега като ти Слави Трифонов е по-лесно да кажеш здрасти и после какво си? Да кажеш здрасти и млъкваш. Здрасти. Здрасти и тя казва здрасти и млъква. И ти какво казваш? Да. Трябва да й направиш комплимент. Най-добре е да й направиш комплимент. Една жена трябва винаги да й... Аз що ти ги обяснявам тия неща? Ти си женен. В момента, дама, пък имаме хубав урок. Тая тема? Имаме хубав урок от Слави Трифонов. За жени си забавен, нали? Да. Забавен съм много. Жените ли са били най-голямото ти вдъхновение за музиката? Най-голямото ми какво? Вдъхновение за музиката. За не, песни. Жените са ми били най-голям проблем. Значи има ли жена... Има ли хетеросексуални мъже наоколо? Мъка. Мъка. Проблем голям. Да. Да, голям проблем. Колко... Спомниш си колко... Колко е голям проблем, ли? не питай. Много голям. Любовни взаимоотношения в екипа. Ами защото, виж сега, творците са... Любовта ги зарежда. В интерес на истината, мъката ги зарежда повече, но и любовта е много зареждаща. И когато има творци наоколо, и като има и жени, особено пък са и хубави, пътей, като се показват по телевизията, са хубави, и става голям проблем. Голям проблем. Жените тото са голям проблем. Еми, то затова има комисия за тех. Когато си прав, прав си. Ние не сме такъв проблем. Това... Ама пък проблемите правят хубави песни. Кой? Проблемите правят хубави песни. Тия неща в живота създават най-хубавите песни. Да, вдъхновение. Като си хетеросексуален, вдъхновяваш от жени, нали? Ако си хомосексуален, от мъже, предполагам, но от жени вдъхновението е за жени. За какви? Всичко е в името на жена, бе. Всичко е заради жени. За какво друго? Така, целият свят това заради това върви. Всичко е заради жена. Имал ли си песен за жена? Имаше един велик актьор, който имам честа да участва в една моя песен. Той се казва Джоко Росич. Той има изключителен глас. Имаше. И участва в една песен Йовано Йованке, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. И, цигарата ми трябва. Не цигари, цигарата. Джоко Росич, скъпи ми приятели, които ни гледате, той е голям мъж беше, защото беше голям пич, наистина. Абсолютно широк скроен, готин, в пълния смисъл човек, който, нали, така може да му се възхищаваш само. И когато записвахме Йовано Йованке, мисля, че една сутрин, Евгений, сутрин ли го записвахме? Сутринта, да. Поверим. Да, и си говорихме с него и така много откровено. И той ми каза, знаеш ли какво е, Слави? Абе, не забравяй да казваш на хората, които обичаш, всеки ден, че ги обичаш. Викам, що бе? Той вика ми, щото един ден ще дойде време да умреш. И преди да умреш ти е мъчно, че не си казал на тия хора, дето ги обичаш, че ги обичаш и няма можеш да върнеш времето назад. Каза на тия хора, дето ги обичаш, всеки ден, че ги обичаш. И каза друго, да знаеш, всичко има смисъл да правиш заради една жена. Викам, що не викам и за какво друго? Вика, всичко аз, вика, каза, което съм направил, съм го направил заради жена. За какво друго? Жените са смисъла за всичко. Тоест една жена, разбира се. Какъвто смисъл може да ти е една жена, кое друго да е? Така че той е много прав за всичко това. Мъчно ми е, че починаваме, такъв е живота. След винаги се стига до там. Но той беше много готин пич, наистина. И много се радвам, че участва в тая песен Йовано Йованке, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. Заради Македония!
Гледа ли ги ти тиктоци? Да, това е велика песен. Да, тя е българска песен, с която поздравявам всички българи от Северна Македония. Ами много ясно, правилно. Ами да. Казвам го с най-голяма отговорност. Всички българи от Северна Македония, които са с българско самосъзнание, и тия, които не са с българско самосъзнание, ги поздравявам с песента Йовано Йованки. С началото на Джоко Росич. Виж сега, мога ли една молба, рядко си позволявам? Супер. Може ли, тъй като предаването ти няма да се излъчва на живо, ей, тук това, като казвам ги поздравявам с песента Йовано Йованки, да вземеш да пуснеш тая песен Йовано Йованки. Аз имам една молба. Каква? Може ли вашия канал да ме не страйкне, ако го пусна? Така. Какво? В интернет, моля? Ако пусна вашата песен, да? От вашия канал, които, да? Мисля, че КВЗ се занимават, управляват правата, ще ми блокират клипа. Кой ще блокира клипа? Саното. Той клип е мой, не мога да ти блокира клипа. Е, да, но той управлява правата в интернет за него. Тоест някакъв друг човек управлява моите неща. Да. И аз кой е този човек? Александ, не знам да кажа ли. Да. Това е компанията КВЗ. Александър. Коя компания? КВЗ. КВЗ. Компанията КВЗ ми управлява на мен правата. Да. Е, ти не знаеш, ние сме го правили с Евгений това. Ще го оправим това. Ще управлява. Уверявам те, че ще направим необходимото, не се тръбва. Не мога да кажа управлява. Те по-скоро пазат да не се използва с комерциална цел от някой друг в интернет, фактически, да изкарват пари. Кое? Песните, вашите песни, авторски. Да не се използват с комерциална цел. От други канали. Да, с комерциална цел. Да се ползва? Еми може, примерно, клипа в интернет да е демонетизиран, да не изкарва пари. Тогава може да ползваш песента. Но ако изкарваш пари от това, че си опуснал тая песен, тя трябва веднага да бъде, или да бъде свален клипа, или монетизацията да отиде при авторите. Бе, много си светнат за изкарването на пари от песни, бе. Много ме изненадваш. Аз лично с тая песен, че... да, поздравявам всички българи. Ще я пуснем, ще я пуснем. Кажи моето момиче, нали знаеш, че те обичам? Да. Казвай се. Питахте дали имаш песен, която е за жена, която си отиша и си казва, ей, тази песен ще я направим конкретно за тази жена. Песента няма любов. Шегувам се. Чакай! Гръбна! Няма любов! Не намерих любов! Преобърнах всичко, а не намерих любов. Да. Няма любов, или както е казал великият поет Ивайло Вълчев, или просто всичко ти си дала вече на друг. Имало е някой друг. Значи тото като... винаги има някой друг, стига, бе, който стига. Иска да дойде и да се намеси, ма да не е тройка, ми да е той, ма и да не си той. Ти. Да, да, точно така, да. Винаги има някой друг.